Нека да се литнем сега на там. Не! Не! О, аре бе! Аре бе! О, последния момент! И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод с сървъра Tribe SMP. И днешния епизод ще ви покажа малка промяна около моето оцеляване и също така ще говорим доста по някои въпроси. Първото нещо, което сега в момента веднага се сещаме, че миналия епизод бях ви помолил за 600 лайка в клипа Tribe SMP и вие го постигнахте толкова бързо, за няма и един ден, може би, мисля, че накрая на вечерта, като видях, бяхме постигнали 600 лайка, изключително много се радвам и виждам, че тази игра явно ви харесва и затова в този клип за трети път пореден ще играем отново тази игра. Дали е възможно да направим 700 лайка на този клип? Дали е възможно да направим 700 лайка? Знам, че много искам, но въпросът е дали може. Също така има едно нещо друго важно. Вече сървъра има ново попълнение. Неговия ник е Мерцедеса. Може би някой от вас го познава, защото аз съм снимал преди това клипове с него. Но тези, които не го познават, долу под клипа в описанието ще има линк към неговия канал и както към другите всички, които оцеляват в сървъра. Къде се намирам? Аз съм над Бедрока. За тези, които вече са забелязали от небето най-вероятно. Миналия клип, ако си спомняте, бях ви казал, че специално за това нещо, което тук направих с яйцето и пистена, за да пробиеме бедрока, бях ви казал, че специално сървъра, чънковете бях му намалил на 3 чънка, за да тестваме това нещо и беше, нали, работещ си. Обаче стрима, знаете ли, вчера какво забелязах? Вчера, докато стримвах, сървъра изобщо не бях го пипал, т.е. На 10 дефалт чънка си беше самия сървър. И аз съм си на 8 чънка, по принцип, който си играя. И отидох до определено место, когато вече не виждам самия писта. Активирах ръчката, нали? И видях, че отново пробих бедрока. Става въпрос за ето там за Flower Biome, който е пробит, след малко ще видите. Целта е просто да сте на 8 чънка и след като не виждате пистана, просто дърпете ръчката и яйцето чупи бедрока. Това е цялата философия. Не е нужно да сте на 3 чънка, т.е. не е нужно да намалявате на сървъра настройките на 3 чънка, просто това е излишно. Просто вие самите трябва да сте на 8 чънка и след като не виждате пистена с яйцето, правите там, което правите и се случва магията. Сега, тук да ви покажа какво съм направил. Тук направих една платформа, за да мога да лета към Flower Biome. Защото ако си спомняте, долу от Nether портала ми, като вляза в Nether, има доста да се тичам натам, след това обикалям от Wither фермата натам, натам, натам и става взето доста далеч. Затова реших да го пробия бедрока от там и така взето ще стане по-лесно превозването до там. Сега ще ви демонстрирам, разбира се, защото с приказки не става. Ето така. Виждате, само с едно прилитане ще стигна до местото, ето. Да, ще се таковам за по-бързо. Опа, тук това ме обърка. Помисли, че съм доста близо до него и затова седнах надолу. И да, объркващо беше. Виждате, и тук съм направил платформа, все пак след това да мога да се върна базата, разбира се. Ето, абсолютно по същ,
същия начин, пробит бедрока и ето от тук се слизам долу на Flower Biome. Защо го направих това? Защото може на някой от сървъра да им трябва цветя, нещо, просто самия байм да им потрябва, защото Flower Biome не е някакъв, който не е непотребен. И също така е близо до джингъл, до джунглата. Така че може на някой да му трябва джунглата. Сега, нека да отидем да покажем, разбира се. Може някой да не се видяли още. Ето, виждате, Flower Biome съм. И ето, отсреща е джунглата. Не знам, като казвам джунгла, нали, винаги се такова смешно ми става. И затова викам джунглата. Ето това е, на който му трябва, нали, нещо саплинги, някакво такова от това, този байам или флауъра. Виждате, вече си има фикснат портал и може да си идват. Така, сега да се качим горе и да се върнем базата, защото има и промяна там. Този клип няма да е доста дълъг, най-ново 10 минути, 15 максимум да е, не знам, ще видим накрая. Защото исках да ви покажа тази промяна, базата ми, какво има ново и за новото момче, Мерцедеса, който е от вчера в сървъра, т.е. на 12 август вечерта влезе в сървъра, днес сме 13. Мисля, че все още няма клип, който е снимал, но съвсем скоро може да заснеме клипче. Така, нека да се литнем сега натам. Не, не! Аре бе! Аре бе! О, последния момент! This is pro! This is pro! О, да! О, да, да, да! Сега ще литнем надолу, дами и господа! Дами и господа, момента! Авиокомпания Bomb Air лети към с пълна сила към портала. Своя портал. Дали ще постигнем целта? Нека малко да дигнем оборотите. О, да! Направо портала кацахме, дами и господа. Какво става? Какво се случва? О, да! Така, вече сме в нашата скромна базичка. И новото, което виждате, е веднага ето тази моя прекрасна къща, която е по дизайн на един изключителен Minecraft играч, билдър, който и така не можах да му науча ника. Но това от не е значение, тези, които се интересуват, ще го намерят, сигурен съм. Но билдъра, който копирахме тази къща, просто не мога да сета за ника. Така. Да, това е къщата отвънка. Нека да я покажем както трябва, като хората, разбира се. Това е къщата, не е нещо, кой знае какво. Но, ако сте забелязали, е малко по-голямо от другите къщи. Не е малко, а доста повече. Така, такова нещо представлява къщата от външната страна. Не, а чакай, от тук не можа да я покажа. Ето, тук е. И от тук си има ход. Виждате? Обаче, главният ход е от тази страна. Влизаме вътре и какво да видим? Тук има диванче, тук нещо като камина, обаче нарочно не съм сложил огън, защото ще стане пожар. И след това няма, ще запалиме целия сервер и ще стане страшно. Така, тук печка, нещо декорация, ала бала и така. Тук таванчето. Тук виждате торчове, декоративни букшелфове, тук вратичка за мазето, но няма мазе, има един чест. Така, отиваме нагоре към втория етаж. Втория етаж имаме така малко така балконче, да мога да си гледаме бикана. Шегувам се. Тук си има честове, печки и отиваме към спалната. Спалната е втория етаж, виждате. Има си честове. Крафтинг, не може да се разминем без крафтинг. Тук да си готвиме някакви полчанки за пиене, ракийка,
биричка, такива работи. Килимче, от тук да виждаме какво става. Виждаме там, виждаме там нова къща. Да, след малко ще отиваме да я видиме. И от тук да мога да си гледаме селото. Виждате? О, да. Добре. Това е от къщичката. Надявам се да хареса и на вас. Ще правя лека промяна около самата къща. Ще има апдейт, защото така нещо не ми харесва. Така съм го направил едно към едно към със самия билдър, който го направил, но аз ще променя някакви работи, защото не ми харесват. Но ще видим следствие какви ще са. Та, миналия епизод ви показах това прекрасно село от къщи и кули. Но тук вече има нов апдейт. Ето тази къща. Казах, че това клипче ще е кратичко, но явно няма да е кратичко. Ето тази къща, която е по идея на... На кое? Не знам. След това, като си спомням, най-вероятно в момента на екраните ще видите от кое е, но сега просто не мога да си спомням, така че извинявам се. Тук влизаме и виждаме градинки. Малки градинки, симпъл, от моркови, картофи, жито и такива работи. И тук влизаме към самата къща. Вътре има коминче отново, но с торч, да не запалиме помещението. Така съм направил, така... Килимчето трябваше да е друго, просто нямах в наличност. Така изглежда малко шарено, но нищо. Тук отново едно легло с чести крафтинг. Мисля, че къщата е от Кералис. Не знам, не съм сигурен. Чести такова. Така и това е. Има и втори етаж. А, сървърът е бил Freedom. И тук само често е печки. И така. И наковална, разбира се. И това е от другата къща. Повече няма. Тук декоративни работи съм сложил. Виждате. Това е. И това е. Това е от новото ми оцеляване. Има съвсем лека промяна с сърцето на донейторите. Мартин Ненов, общо взето, почти всяка вечер момчето донейтва. И затова има лека промяна. Нека да го покажем него. Виждате, вече е 9 евро. И Депакт, мисля, че съм го показал в миналия клип, не знам, ако не съм го показал, че сега го показвам. The Pact. И това е. Това е, хора, просто няма друго. Няма нещо ново. Надявам се да ви е харесало клипчето. Имах да ви кажа нещо важно за накрая. Да. Това нещо важно е свързано с стримването ми всяка вечер. Вчера и ония ден така поговорих си с Вената, той ми каза, че трябва да имам хора онлайн всяка вечер минимум по 200-300, т.е. средно статически 250 души всяка вечер, а аз пък нямам 250 души всяка вечер, затова малко ще е трудно партньорството с Twitch, така че това е една доста лоша новина. Другото нещо, което си бях поставил в стримовете всяка вечер, ако сте забелязал заглавието Road to 5000 Followers, бях писал на Noob Cleaver в стрима му на колко фаулъра е постигнал да е партньор с Twitch, и той ми каза на 10 000, като имал 10 000 фаулъра, не се го приемали и каза, че фаулърите общо взето нищо общо нямат с партньорството. Така че и той ми каза, всяка вечер трябва да имаш по 400-500 души. Каза, че ако имаш 500 души всяка вечер, примерно до една седмица, може да си партньор, до една седмица. Но ако имаш по-малко, малко по-трудно ще стане. Затова целта ми вече е да имам 250 души всяка вечер в стрима ми. Но явно вие от хората от стрима, да, от YouTube, не може да идвате всяка вечер след 8 часа, защото аз почти всяка вечер след 8 часа стримвам, или 8 или 9, едно от двете. И за съжаление не може да се събираме толкова с хора. Събираме се 100-150 души, 180 максимум.
Искам да благодаря в клипа си преди три вечери Мехос на Вената и Пресли. Благодарение на тях имах 600 души в стрима си. Уау, просто това е много наистина, 600 души в стрима ми. Въпреки, че бяха за малко, но това е все пак някакъв рекорд. Та, доста говорих, клипа се проточи. Ако ви е харесал клипа, може да ударите по един лайк. И каквото било, чао!